On Air. Какво ново около групата? Това е най-новото около групата. Нашия албум казва се One. Номер 1 за нас. Надяваме се и на вас да ви хареса, драги зрители. Всъщност имам много нови идеи, които буквално след завършването на новия първи албум вече са в реализация. Има едно ново парче. Второто е в подготовка и така за мен най-важно е, когато има идеи, независимо дали се прави албум, дали се готвиш за гиг или просто си в репетиционната и се забавляваш. Как определяте стила си? Много ни е трудно сами да се определим. Чували сме различни неща от наши приятели. Някои казват прогресив, други казват нещо като Guano Apes. Ние сме Overgame. Нашия стил е рок към метал. Всичко останало е интерпретация от човек, който го слуша. Всеки го води на различно место. Този въпрос винаги ми е бил сложен, защото всяка група добавя нещо от себе си. Е трудно да се определи в някаква рамка. За мен е хард рок с прогресив елементи. Какви хора бихте искали да идват на концертите ви? На нашите концерти идват повече от 50% приятели. Искаме да идват хора, които са причастни с музиката, с българската сцена и хора, на които им харесва нашата музика по някакъв начин. Различен от стандартния, но просто да са хора, които се забавляват. Това е основно. Бих искала на нашите концерти да идват хора, които са отворени към новата музика и по-специално към българската музика, защото и също така и такива, които са готови да оценят музиката, защото напоследък теглим от интернет, искаме всичко наготово, но наистина такива хора, които оценяват артиста и обичат българското. Кои са хубавите места за свиране в България според вас? Промоцията я направихме така съвсем наскоро в клуб Jet Rock. Прекрасно място според нас, много готин саунд. Хубаво място, групите се чувстват много добре там. Аз лично си мисля, че в София това е един от най-добрите клубове. Също свирим много са тънка червена линия, наши страхотни приятели, невероятни моменти сме имали там. В студентски град всичките клубове, масата, Токан, Строежа. Има много места, създаде се сцена, Фенс. Едва ли ще ги спомена всички, някои са по-добри от други, но това в крайна сметка няма значение. Важното е хората, които ходят там, да се забавляват, да се кефят на живата музика. Всичко останало са подробности, които нямат толкова значение. Ние като група, може би така в Jet Rock, в Токан, в студентски град, в линията, тънка червена линия, се чувстваме най-комфортно. Кои са твоите любими марки гитари? Гибсън. Ние сме доста класически настроени. Каза Гибсън, ще кажем Маршал, ще кажем Меса Буги. Аз лично свиря с Гарланд и не бих го сменил за нищо.